Господин Горов, Мастер Бургас постигна 11-та поредна победа, този път срещу отбора на Росо Кастро. Коментара ви за матча? Хубав мач това. Харесва ми играта на моите момчета. Противника беше коректен. И така има още някои изисквания към отбора като цяло. Съдите не ги коментирам. Така мисля, че малко повече картони. Като цяло съм доволен от играта и от резултата. Играещия менеджер на Росо Кастро, Веско Шулев, също е тук. Твой коментар за матча? Моят коментар е, че срещнахме един достоен противник, който може спокойно да играе в по-горна категория, където се работи професионално, действа се професионално и също времено и резултатите се личат на лице. Ние сме доволни от старанията на момчетата, опитахме се да играем в футбол, видяхте както и вие отстрани и публиката, че играта не се усеща, значи едно по време на индекс се изигра. Значи опитахме се да играем не и футбол, но просто те са по-класния отбор, по-подбрания, по-селектирания, по-трениращия, по-мотивирания, да кажем, различни гледни точки и закономерно не биха с класически резултати. Господин Горов, това е една от малкото срещи, в които фейрплея беше над всичко останало. В смисъл такъв, че нямаше ексцесии, нямаше толкова грубости, имаше няколко твърди влизания, но всичко си беше в рамките на нормалното сякаш. Да, това е част от играта вътре, което може да се получи, но аз нямам някакви забележки за или особен претенции към други мачове, в които са получавали някакви ексцесии. Ексцесии се получават обикновено винаги извън терена. Не искам да коментирам, но добре, на добро ниво са мачовете до тук, поне, които изиграхме в тази група. До края на есенния полусезон какво да очакваме от Росо Кастро? Миналата година бяхме по-свежи, по-селектирани. Тази година нещо ни тръгна. Опитваме се така да поддържаме борбата, да сме в челото, да сме конкурентни на всеки един мач, да се раздаваме до край, но явно не се получават при нас нещата. Четата работят, не тренират. Не провеждаме занятия, които да подобряваме различни степени и нива в футбола. Опитваме се с аматьорски начала и с сърце така да си играем едни добри матчове за това ниво, което се намираме в Алкова. Господин Горов, вярвате ли, че Мастер ще завърши есенния полусезон без загуба? Без изгубена точка, ако трябва да съм по-конкретен. Да се надяваме. Те мач не си приличат, не се знае другия мач как ще се развие. Мислим вече за него. Играем навън. Как ще развият мачовете, дано да са в наша полза, така както до сега. Благодаря ви и на двамата. Пожелавам успех на Мастер и на Росо Кастро.